трагедия и комедия и възгледите на един комик от Израел. От статуса му във Фейсбук разбрах, че край Латрун има атракция, наречена Мини Израел. Парк с 385 умалени копия на известни обекти в страната. Бенджи Ловит е писател и комик. Кара хората да се смеят, предимно на себе си, на религиозните и етническите си предразсъдъци. Има си теория, че Близкият изток е забавен. Миналата сряда написах във Фейсбук: защо са тези мерки за сигурност Мини Израел? Да не би да се страхуват от мини атентат? Няколко часа и 22 харесвания по-късно, атентатор-самоубиец взриви автобуса на летище Сарафово. Ето така става. Когато се опиташ да бъдеш шегаджия в страна, в която кошмарът винаги дебне за тъгъла. Когато с Бенджи говорим по скайп, злощастният статус във Фейсбук е вече свален. Усмивките са проява на лош вкус в свят, в който омразата взривява деца в майчината утроба. Казват, че терора убива свободата ни. За нея обаче винаги има застъпници. Виж, чувството за хумор умира незабелязано. Страхът и мъката внезапно ни хващат за гърлото, после се вкопчваме в болката и започваме да дълбаем в нея, докато изтържем всяка друга емоция. Усмивката изглежда неуместна. А Бенджи разсмива хората. От това преживява, помагайки им всъщност и те да преживеят. Приятелите ми и хората, които ме познават, ми казват, че им помагам да осъзнаят, че животът е кратък и трябва да се смеем. И това ми дава увереност, че върша нещо важно. Един от нашите равини, голям духовен водач, е казал: през цялата си история ние сме смели, за да не заплачем. Вероятно в най-трудните ситуации хората имат по-силно чувство за хумор. Един такъв черен хумор, който ни свързва и ни помага да продължаваме напред. Защото ако и смеха ни отнемат, какво ще ни остане? Бенджи живее в Израел от 6 години. Всъщност е роден в Съединените щати, в Далас. Приятелите му обяснили, че израелец се става чрез трагедията и с черното си чувство за хумор той си пожелал трета интифада, за да си я изстрада. Можеш ли наистина да се изсмееш на терора? Не мисля, че някой може да се изсмее в лицето на терора. А и на терористите и фанатиците просто не искам да им гледам лицето. В техния живот липсва смях и предполагам, че в крайна сметка са много по-нещастни от нас, тези, които искат да направят нещастни. Казват, че страхът е болка от очакваното зло. В този смисъл неговите очаквания са възможно най-безболезнени. Смее се на плановете си за бъдещето. Ще си изчистя стаята, ще измия чиниите, може би дори ще сготвя нещо за вечеря. За утре не мисля, защото всеки, който ви каже, че знае как ще изглежда това утре в Близкия изток, ви лъже. Не са точно думите, които очакваш да чуеш от един комик, но е обещал да ни разсмива, не да ни вдъхва фалшив оптимизъм за световния мир. Накрая все пак влиза в роля. На какво се смеем тук ли? Израелецът е като кактус, отвън будлив и груповат, но с топла и мека душа. Така че само тук може да ви се случи някой шофьор да ви засече и да ви избута от пътя, а после да спре и да ви покани на вечеря. На всичките ми приятели в България искам да кажа: Добро утро! Как сте, Надя? Благодаря ви! Може би трябва да поупражняваш добър вечер, защото предаването ни се излъчва късно вечерта. О, спокойна нощ тогава. Простичко пожелание. Може би само усмихната вежливост, но защо не и надежда, че утрото все пак е неизбежно.